Да се направим нова. Здравейте хора, здравейте и добре дошли, аз съм Дидо и е време за втори епизод на Поляната. Няма да вълъжа, между предния и този епизод не се е случило много, понеже нямах време да играя. Но сега ви казвам, директно след това видео като гледате, заповядайте на twitch.tv на кончета DidoDonD, където епизод ще продължи в стрим. Предполагам, че този епизод ще качем към 2-2.5, така че най-вероятно към 3 часа ще е стрима. Стрима няма да е много дълъг, до към 5.5-6, така че заповядайте гледате няколко часа стрим, къде ще играем Minecraft. А след Майнкрафта нещо друго малко половин час ще играем, но първо ще играем Майнкрафт. И сега трябва да се видя къща ми как е. Тук що влезе Никча. Е, някой направил стълбите, аз ще ги правя тези стълби. Но да, имам да ви кажа още един много важен анонс, който ще видите точно сега. Тази неделя от 18 часа, заедно с Nvidia и организаторите TBD Play, със специалното участие на Готика и Зинга, ще отпразнуваме премиерата на Diablo 4 наживо в моя Twitch канал с нашите партньори DesktopBG и Asus. Аз и останалите гости ще разгледаме смъртните грехове на играта в Diablo 4, след което ще има квиз, в който ще можете да участвате и да спечелите награди. Финалният сегмент ще се изправя срещу некой да е срещу Готика в 3-часова битка в Diablo 4. Ще направим герои и мисля, че по-ще се бием. Не знам точно какво ще е, но ще е много яко. Освен Diablo ще говорим за Nvidia RTX 4070 DLSS 3. Какво точно представлява, какви са подобренията спрямо DLSS 2. Да, това е. Ако имате интерес, искате да видите повече за Diablo 4, за Nvidia 40 сериите, за DLSS 3. Ще ви очаквам да дойдете и се посмеете на стрима още един път от неделя в 1 часа. На моя Twitch канал, мисля, че се излучва в канала на Готика, но ще бъде невероятно яко преживяване, така че заповядайте, може да спечелите и награди. Ще се видим точно там. Искам да ви покажа и уебсайта, който може да видите със самия евент, Hellfire Weekend, DDD срещу Готика, 18 от 1 часа, live on Twitch. Може да видите този линк в описанието и тук да видите какво точно ще бъде, какво ще представлява самия евент. Аз ви го разказах вече, аз и Готика сме участници, Зинга е водещ, най-големите грехове в гейминга. Адски труден квиз награден. Не знам колко ще е труден, но ще е за Diablo и за Nvidia серията. Абе, изглежда готино евенчето. Надявам се да дойдете и гледате още един път неделя от 1 часа. Чакам ви. Надявам се ви е харесала идеята за този евент. Ще се видим в неделя, както казах няколко пъти в анонсчето, така че за който е заинтересован всички тези неща, е добре дошъл. Чай, защо не е толкова силна музиката? Е така. Готово. Готово. Тук чайте първо да разгледаме какво са построили. Гледам тук някакъв луна парк има. Дали мога да се кача на това на парка? Там отскаш, що е толкова силна. Също така имаш нов апдейт точно на играта. 1.21 са качили. Вече го има. Не знам дали сървър на 1.21, но аз се апдейтнах играта на 1.21 и влязах без проблем. Също така благодаря ви за многото коментари за играта, че се радва, че се завръщам в Майнкрафта и всякакви други такива неща. И за Optifine. На стрима може би ще качим Optifine-а. Да си го сложа. Някой ми каза, че е добра идея да сложа Optifine. Добре, това как се возим на него? Що няма нищо? И някаква лава са напуснали просто от това. Това е за по-голяма екстремност ли какво е? Или трябва да нося количка с мен или какъвто е лона парк сега? Не мога да разбера. Ето тук. Някой паяк се е качил на количката. Някой паяк се е качил на количката. Паяк. О! Мрей. Добре. Я видим сега. На коя страна сме? Надолу, нагоре. Аре! Окей. Не знам, че е той лона парк, но ще се възползвам от едно кръгче да направим. Не може да напишете в коментарите, че, защото никой не е писал. Дайте ми идея какъв проект да правя този сезон. За сега първо ще отида да покопам малко, да се намерим някакви диаманти. Най-вероятно на стрима ще продължим с копането, да си направим дрехи. Забрах, ще нямам крила. Да си направим дрехи и би ми се искал да ходя в недъра, за да направя нещо, което просто без което няма как да не мога. Задължително първото нещо, което правя, е да отида да намеря една елитра, за да мога да летя, защото обичам да летя. А ще видим дали няма да измислим и да разгледам някой нов... Никича! Някой нов начин за фармене на гънпаудър за ракети. Гледай го целия диамантен. Диамантената ти броня е леко мухлясава. Ха-ха-ха, вижте му мухлясавата броня. Фанала е мухал. Вижте го е мухлясава, човек. Как мухлясава е, вижте. Зеленее ми нещо. Това е специална емералдна от скупото. Мяза на мухал. Послъгваш ме нещо. Чайте тук, че камерата не виждате чата. Я да ви дам да виждате чата.
Мяза, мяза на... Така, честна дума. Те ще кажеш. Така, общенска версията. Каква ма? Heaven Ball, Империя, Мафия, Хаус, къща. Добре. Добре, е тук ще направим нашата... Това, тая кочна не е свободна, вената. Аз от тази страна ще се направя. Тая кочна е моя. Чакай, аз къде живея? Тая ли е свободна? Че бе? Някой ме е взел мястото. Аз къде живея вече? Има ли свободни стаи, брат? Има ли свободни места? Къде да кажа стаи, места? Еми, постави, който пръв се нанесе. Внимание. Може да се настроиш. Добре, горния етаж целия ли е заед? Как се коментираме? Тука. Той горният, тука трябваше да е спален член. Тука няма табела. Ама някой живее тука. Някой живее. Тука е на фри. Барога на Менко. Горе ще си направя. Добре. Тука ще направим на стрима, ще спочнем къщичка. Спочнем къщичка на стрима. Аз най-отгоре. Като най-дърт. Тука, над Менко. Ще направя над Менко тука. Над Менко ще се направя тука не стълби. И така. Коста, какъв? Аз се срадат него. Всичко ще е точно. От него ще направим мазонета отгоре, а тука ще направим ни стълби, ще качим нагоре. Ще е мега яко. Ужас. Уй, гръмотевични бури, мръмотевични бури. Какво става? Какво гърми е? Там някаква друга къща има. Добре, сега... Първо, ще се направя... Ще се направя една кутия, ще се оставя някакви глупости. И ще отидем да видим долу. Аз не знам промените по това по пещери работа. За мен е новост. На мен е много. И остава отворен покрива наша 0% мозък. Случват се такива неща. Никич, не може да вярваш на всички са килиници. Няма как. Камбани, мамбани, така. Не, аз отгоре от върху неговата къща ще се направя много яко. Така. А сега и тук ще се оставя буклука. Поне затворете стълбището. После. Пъто за какво е? Поляната! Добре, така се оставя моите неща. Ще взема тези пръчки. Това ще го оставя. Това и така. Добре. Отидеме на приключение. Аз не съм ходил от 1.19, не съм играл изобщо на 1.19. За мен е много ново всичко. И ще отида просто да покопам малко. Така че сега ще намеря някаква дупка. И ще се видим след малко, като стане работата. Нямам между другото... там назад ще... Нямам лопата, но трябва ли ми лопата? Не ми трябва лопата. Нямам нужда от лопата. Няма да вължа. Преследват ма крипър. Искам да намеря някаква дупчица, просто да покупаем малко. И на стрима ще намерим поне диамантини дрехи. И ще почнем да се строим горе къщичката. Някакъв материал трябва да се харесам. Надявам се да дойдете. Twitch.tv на конечна дил долна ди. Веднага след видео, откъдо го изгледате, заповядайте на стрима. Най-вероятно ще е пуснат. Добре, бе, тук може ли да намеря... Една пещеричка, нещо, къде да се закопава надолу. Опа, тук ще има. Винаги има и тук пещери. Или ако няма, аз ще се направя дупка надолу. Искам да се отдалеча от другото място, където хората са копали. Аз не знам дали вече генерацията на... аз нямам никакви факли. Къде ще намерим? Ще намерим. Не ми харесва. Трябва да намеря кол. Преди да сляда надолу. Каква е тая река, бе? Та е много права река, е много странна река. Ето кажете ли виза в нищото. Това някой го е скопал. 100%. Ако? Това търсих. Някой ме стреля. Сега вече мога да се закопая. Лео как дойде? Бягай. Не знам дали
Те са променили, доколкото знам, диаманти на кой лево се намират. Всичко за мен ще направя голяма новост, така че всяка информация, която ми напишете в коментарите на стрима, като дойдете, помагате, че съм страшно благодарен. Даже с нетърпение ще чакам, моля да вляда тук, да подишам чист въздух, не мога. Чай се отдавя, като предния епизод. Отдавен ди. Още не съм почнал да играя, се отдавих. Добре, тук вече като застана. Така, взехме да правим някакви ачивменти, което е чудесно. Stone Age, Moon Age. Ето къщо е една лампа да се знае, че съм бил, че някой е бил тука. Добре, това някой го е правил. Я ми напишете в коментарите, знаете ли кой го е правил това нещо? Това е абсурдно да е собствено генерирано. Не го вярвам това, това някой го е правил. Това някой го е правил, невъзможно е. Това е тук за да се движат с лодка ли е, какво е? Това край има ли изобщо? Не знам, а ще взема още малко кол. Не, това някой го е строял. 100% някой го е строял това. Я напишете ми, ако знаете кой го е строял. Да, виж, това е строялно от някой, добре. Чай да се разкарам от тук тогава. А, това е мязана пещера. И това не е пещера. Е, значи. О, шугаркен. Не знам дали... Няма да ми трябва после. Добре. Е, в този байон се закупавам надолу. И ще намерим кейв. Ще му отнеме малко време, но поне имам някакви инструменти. Добре, почти стигнах до 12, даже до 11, наколкото се копам по принцип. Чух по едно време някаква лава, обаче не намерих нито един кейв. Така че сега ще от лявата страна го чух сякаш. Ще покопам малко в една посока, докато намеря някакво кейв, че искам да поекспорирам. И веднъж мога да намеря някой диамант като доброто старо време. Или не знам дали диаманти са ги променили. Гледам, че си пише 11 отново. Но дали е истина. Ще се разбира. Оп, желязо нямам никакво. Събирам го, всичкото желязо на света. Трябваше да се направя нова фурна. Така ли е фурна, защото ми свършва кирката всеки момент, че се щупя. Спомням се добри стари времена, като спейдрънвах и правях лудници. Бързо ще се върнем към играта, не се представя. Това, че не съм играл от почти година на Майнкрафт. В смисъл, като не борим модната поредица, където нещата си бяха като старо му. Не мисля, че чак толкова нови неща има в играта, но знам, че има някакъв бос, много як турнир и ще ме кеф да го убия. Но първата ми цел ще е да се взема крилца, и не крилца искам да тя да се взема за Зорзаман. Много искам да мога да летя. И ще си направим някакви ракети и ще фъркаме, това е. Добре, колко още ще копам аз? Няма ли някой кейв? Искам да експорирам малко в този епизод. И на стрима директно да продължим от кейва, доколкото сме стигнали. Да, този епизод ще е малко по-такъв. И следващия епизод обаче вече имам доста планове. Следващия епизод ще е след уикенда, понеже утре в петък заминавам за 3 дни и се върна чак в неделя за евента, който ви споменах. Надявам се дойде да гледате, ще е мега забавно, може да спечелите награди. Не знам още... О! Чувам зомби и вода! Чао, да си взема нещата. Все по-силно и по-силно чувам водата някъде точно пред мене. Или над мен. Но супер силно се чува. Оф, колко е бална тая кирка направо. Къде са, бе? И зомбите чувам. И сега спрях да чувам. Всеки момент трябва да го намеря. Копам нагоре, чувам ги все по-силно и по-силно. Оп, тук сме. Фай, аз дънжън намерих, бе. Чакай, какво става тука? Това е дънжън, бе. Това е ли... Чакай, това е ли дънжън или... Оп, дънжън е! Ууу, това е много добро. Това е много добре, че намерихме дънжън. Това дънжън мога да го направя за XP ферма. Доста е близо. Координати. Мега близо е, 380-168. Добре, няма да го унищожаваме това нещо. Първо ще ги убия тея. И това ще го превърнем, може би, в XP фарма. Временна. Даже може да ми предложите каква ферма да направя. Аз от зомбите съм правил ферма. Би било яко. Би било яко да направя за хората да са наблизо от това. Нали? Те няма да кой знае колко бързо да фарми тая ферма, но ще, като за начало ще е много добре. Може това да ми е проекта първия. Да направя ферма за нашите приятели. Защото всички живеем заедно, да идват да ползват. Така, сега тук да го осветя напълно хубаво. Да не се раждат. Аз пък как намерих баш? Ха, ти да виж, явим какво вътре? Нищо няма вътре. Гах ти бедното нещо, човек. Гънпаудър. Гънпаудъра е топ.
Добре, добре, добре. Други бокуци, които не ми трябват. Окей. И добре започнахме. Само искам да махна тази вода, че ма дразни. Тая вода много ма дразни. Откъде е друга вода? Готово. И тук ще осветя, защото най-вероятно ще идват зомбита. И си направя скриншот на координатите. И вече имаме, даже тук имаме пещера. Ще се пустим нагоре, нещата ще се получат много добре. Още желязо. Окей. Това желязо мога да го събера, че аз нямам никакво желязо. Едно желязо само. Добре, еска се са. Свършват ми фактите. А, това е копър. Я малко копър да съберем. И нищо. Това е. Затова ли обикалях толкова? За тая мизерна работа. Нямам думи. Нямам думи. Имам дрехи, мрехи, имам всичко. Храната се да свършва. Искам диаманти, аз намеря поне да си направя оръжие. И да, и може да направим това да не е първото нещо за експириенс. Било много яко. И да кажа, хора, хора, бате, покажа какво направих за вас, хора. Ама чувам пак зомбита, бе. Нали осветих тук всичко? Да, всичко е осветено. И чувам още зомбита. Някъде тук над мене. Ена там. Значи трябва да може някакъв кейф, който продължава на някъде. Много тъжен кейф, нищо няма в него. Освен един спаунър. Даже този спаунър може би е... Ако натам отида... Къде ги чуваме? Силям звука. Напред ги чувам. Ще ги намерим. Някъде тук кейва трябва да продължава да се спаунали от самия спаунер 100%. Точно пред нас някъде. А! Окей. Лапис ладзули. Чай да убием зомбитата. Ще нямам кирка. Те са бепчета. Това ме заболя. Това ме заболя. Така, сега. Да се направим нова... Окей. Това беше доста страшно. Мислех, че ще умра напълно. Добре, че ми бяха дрехите си. Буквално ми гръбна в лицето и не умрях. Значи мога да издържим един крипър бласт. Така ли да го разберам? Щупи са. Аре, Кирко, щупи са. А, така. Благодаря ти, Кирке, че се щупи. Сега... какво ми трябва? Факли още ми трябват. Ще експлорираме тук тая пещера и това ще е за този епизод, а на стрима ви чакам директно, като сте го изгледали това. Както казах, от към 2.5-3 до към... Не, даже от 3 до към 5.5-6 ще продължи стрима, като Minecraft порцията ще около 2 часа и половина и половин час после една друга работка ще цъкаме. Така че ви чакам на живо. А следващия епизод ще е може би в понеделник, където вече сме доста напреднали, предполагам, или поне една идея повече. Добре, значи от тук е имало път, който не съм виждал. Добре, в другата посока. Това абсолютно зрозвам, че го взема за енчанти и пак нещо няма. Това е. Много бедна работа. Карай, абсолютно зрозвам, то е полезно. Чискаме енчанти. Верно ли, че има нови енчанти? Аз хищно съм проверял нищо за играта, да може по-така да ме е забавно и да се комуникираме с вас. Едем тук отгоре. Тук отгоре продължава пътя. Добре. И храната ми... Генчо Крипъра. Генчо Крипъра, желязо. Добре, насам нещо. Нищо. Продължава нагоре. Това свети в тъмното, което е яко, но не мога да го събирам за сега. Това го имаше още в 1.18. Еми, толкова няма нищо интересно в тази пещера. На стрима ще продължим експлорацията и ще се пробваме да намерим диаманти. И да, това е всичко за този епизод, хора. Надявам се да ви е харесал. Малко по-така хаотичен епизод, но това ми беше идеята. Исках да покопам просто малко. Нищо интересно не намерих. Още един път за анонсите ви стана ясно. Идвайте на стрима сега да гледате малко Minecraft и ще се видим в следващия епизод, където вече може би ще съм си направил къщичка, някакъв план за това ще имам за тоя... Даже още на стрима може да почна да правя тоя такъв спаунера за експириенс. Да имаме. Ми се иска и да ходя в недъра, да се намеря перли, да намерим енда.
да събера материали. Може би с бамбука много лесно ще направим много в хаос флауър, защото бамбука се фари мега лесно и ще може да отидем бързо за едни крилца. Някои ще кажат много бързаш дидак, но без крилца за мен не е кеф. Искам да мога да се летя и да се строя. Аз бях дидака. Радвам се, че гледахте това видео. Ще видим следващото Майнкрафт видео. Това са точно като олдскул видеята ми на Майнкрафт. Но към едно. Чао, едно и среща.